Антисемитизмът, често наричан най-продължителната омраза към евреите, има различна изява. От индивидуална омраза и дискриминация до организирано насилие от страна на тълпата, наречено погром. И най-екстремната му форма – геноцид, каквато виждаме при Адолф Хитлер в нацистска Германия. През вековете евреите са били обвинявани буквално за всяка болест, заговор, социално-икономични провали или световни войни. Да обвиняваш евреите е дългогодишна езическа традиция. Когато се върне назад във времето на Аман, министър-президент на Персия, който казва: има хора между нас, чието обичаи не са като нашите, и не е в наш интерес, нито на царя, да ги толерираме. Ето защо те трябва да бъдат премахнати. Поглеждайки назад в историята, можем да проследим непрекъснато изявите на духа на антисемитизма да казва: тези хора, защото са различни, трябва да бъдат унищожени. Тези хора трябва да бъдат премахнати. Не е в наш интерес да ги толерираме. И така, това продължава и до днес. Семето на антисемитизма е посято още при египтяните. Подхранвано в гръцкия и римския свят, той е намерил нова и благоприятна почва след смъртта на Исус Христос. Въпреки че евреите станаха последователи на Исус и написаха повечето от текстовете на Новия Завет, има някои пасажи в Новия Завет, които някои виждат като антисемитски и ги ползват с цел да посеят омраза. В Евангелието на Йоан Исус каза за група фарисеи: зная, че сте Аврамово потомство, но пак искате да ме убиете, защото моето учение не се побира във вас. Аз говоря това, което съм видял у моя отец. Също и вие вършите това, което сте чули от вашия отец. Ако бяхте Аврамови чада, Аврамови дела щяхте да вършите. Ваш баща е дяволът. И вие желаете да вършите похотите на баща си. Първото обвинение, че евреите като нация са отговорни за смъртта на Исус, идва от проповедта на Милито от Сардис, 167 година. В учението си Милито формулира обвинението, че евреите са отговорни за разпятието на Исус. Милито обявява, че Бог е бил убит, царят на Израел е бил убит от еврейска ръка. Един от най-злочестите епитети, който се е появил в историята на християнската църква по отношение на еврейският народ, е била титлата „Убийци на Христос“. Това е тъжен епитет. Защото не е истина. Евреите не убиха Исус. Исус беше жертва на конспирация с римската управа и всъщност беше убит от римски стотник и разпънат на кръст. Имаше заговор от страна на някои от аристокрацията и началниците на Израел, но масата евреи, като народ, нямаха отговорност и участие в това. За съжаление, християнството в своята история е счело за необходимо да нарече евреите Христови убийци. И това за нещастие на еврейския народ и неговите деца е довело много от тях да бъдат буквално убивани от християни, докато епитетът „убийци на Христос“ е бил отправен към тях. Колко иронично е, че ние откъсваме Исусовите страдания на кръста от историческите страдания на еврейският народ през вековете. Ако имаше нещо, за което Исус пострада, то е защото беше лоялен евреин, верен на Тората, на вярата си, на традицията си и на народа си и заради мисията си, която Бог му даде. Но обвинението, разпространено като убийци на Христос, довежда до смъртта на множество евреи, които често са били обрасувани като партньори на дявола. В резултат от отхвърлянето на Исус от евреите, семената на заместителната теория започват да разцъфтяват. Християните видяха себе си като Божият избран народ, а евреите като забравен и отхвърлен народ. Християнският антисемитизъм е особено труден проблем, защото в ранните векове християните видяха себе си като директно заместващи юдаизма. Концепцията за Новия Завет, заместващ Стария Завет, е заместваща теология, съществуваща в света и до днес. Тя ражда тъй наречения духовен антисемитизъм, т.е.
Ако юдаизмът вече не е валиден и няма нужда да съществува днес, защо тогава евреите са тук и защо всички проблеми, заобикалящи евреите, са толкова заплашителни за западната цивилизация? По време на средните векове в Европа се разразява цялостно преследване на евреите на много места, когато черната чума унищожава Европа в средата на 14 век, убивайки повече от половината население. Евреите стават жертвения козел, като се разпространяват слухове, че те са отговорни, защото са отровили водните кладенци. Стотици еврейски общества са били жестоко унищожени. Местните владетели и църковни управници забраняват много еврейски бизнеси, насочвайки ги към професии за наяти, смятани за социално непрестижни, такива като събирачи на данъци, такси и лихвари. Това допълнително изостря отношенията между християните и евреите. Католическата доктрина по това време поддържаше, че за да се дават пари с лихва е грях и това е забранено на християните, което евентуално доведе до стереотипа на алчния скъперник, евреин, предразсъдък, който е поддържан и днес от много хора. През средновековието евреите стават обект на много закони и забрани. Позволено им да живеят само на определени места, гета, и не им е позволено да притежават земя. Преследването на евреите взема връх по време на кръстоносните походи. Религиозният ентусиазъм на кръстоносците гореше безпощадно често против евреите, както и против мюсюлманите. Папството прави опити да спре атаките срещу евреите. Много пъти кръстоносците нападат еврейски общества в Европа на път към Светата земя, за да се бият с мюсюлманите. Тук можем да кажем, че кръстоносците са били религиозно мотивирани в посегателствата си срещу еврейският народ. Около 12 век до към 19 век много християни вярват, че евреите притежават магически сили. Някои вярват, че те са се споразумели с дявола, което довежда до обвинението, че те източват кръвта на жертвите си, като мнозина мислят, че евреите, след като са разпънали Исус, продължават да са жадни за чиста и невинна кръв. В 1492 година испанският крал Фердинанд издава декрет за изгонване на евреите от страната си, давайки им 4 месеца да се покръстят или да напуснат страната. Тези, които остават и се покръстват, стават прицел на испанската инквизиция, жестоко съдилище за тяхното искрено покръстване. От 9 до 19 век евреите в Близкият изток не са били по-добре. Ислямският свят налага на християнските и еврейски общества статут на роби. Следват погроми и кланета, като много от тях биват насилени да приемат исляма или да срещат смъртта. Историкът Мартин Гилберт пише, че през 19 век позицията на евреите се влошава още повече в мюсюлманските страни. Евреите са ограничени да живеят в отделни части от града, защото са считани за нечисти същества. Под претекст, че те са нечисти, те са третирани с най-голяма жестокост и ако влязат в улица на мюсюлмани, те са замервани с камъни и мърсотия от момчета и тълпата. По същите причини им е било забранено да излизат навън, когато вали. Защото се говори, че дъждът ще измие мърсотията от тях, което ще замърси краката на мюсюлманите. Ако еврей не е разпознат по улиците като такъв, той е обект на най-големи унижения. Минувачите плюят в лицето му, а понякога го бият безпощадно. Символ за еврейско унижение е хвърляне на камъни по евреите от мюсюлмански деца, все още практикувано от палестинските деца по улиците днес. Историята днес е изопачена, както стана и в нацистска Германия. Ако сравните образователната система в нацистска Германия, ще намерите почти идентична образователна система, както сега в ислямския свят. В ислямския свят учат, че евреите трябва да сложат звезда на дясното си рамо. Това е било възкресено в нацистска Германия. Фактически, ако погледнем в историята, ще намерим, че нацистска Германия възстановява мюсюлманския закон – евреите да носят жълтия знак на дясното рамо. Ако сравним устава на Рим и този на нацистите, като третиране на евреите, ще намерим, че уставите са почти идентични. В 1543 година Мартин Лутер, монах, чието учение вдъхновява реформацията, пише книгата си за евреите и техните лъжи. Лутер мислил, че тъй като той се отделил от Рим, евреите, които също са имали проблемни отношения с Рим, ще прегърнат тази нова форма на християнство и ще се присъединят към Лутер, заради скъсването му с Рим. Когато това не се случва,
Голямо разочарование обзема Лутер и той става твърдо антисемитски настроен. Ако се вгледаме в основата на християнското учение, касаещо еврейския народ и Израел, и в историческите взаимоотношения между църквата и синагогата, ще видим, че имало много напрежение, а понякога и учение на презрение. Мартин Лутер има големи заслуги за вярата и оставя дълбок отпечатък в християнското учение и след смъртта си. Отначало той протяга ръка към еврейското общество и прави някои много положителни изявления. Той набляга колко важно е да се учи еврит, за да разбираме Библията. Колко важен е юдеизмът за вярата ни. Той говори, сравнявайки еленизма и юдаизма, че евреите трябва да пазят своята вяра, но по-късно, към края на живота си, Лутер много се разочарова, че евреите не искат да приемат Христос като техен спасител и в последствие започва да говори с надменност и пише: тези евреи трябва да се третират строго и безмилостно, не трябва да им се позволява да учат, да се молят публично, трябва да се конфискува собствеността им, да се затворят в конюшни и дори да се подпалят с огън и катран. Мисля, че ако чуем какво казва Мартин Лутер и погледнем в историята на Третия райх, трябва да кажем, че Адолф Хитлер в окончателното решение на еврейският въпрос и нацистите изпълняват някои от основните учения не само на Мартин Лутер, но също и на други църковни институции, учения и църкви. Често първата стъпка към модерния антисемитизъм е огромната стъпка, организирана по пътя на Холокост. Нацистите в своята пропаганда използваха много от изявленията на Мартин Лутер. Хитлер, който беше роден като римокатолик и никога не е бил отлъчен от римокатолическата църква, беше дълбоко насърчен и влюбен в национализма, прокламиран от Лутер. Of the nationalism, of the national Geist that was engendered by Luther. В Америка, първата половина на 20 век, Леон Франк, линчуван от тълпа от почтени граждани в Мариета, Джорджия в 1915 година, запали искрата на антисемитизма в Щатите и доведе до сформирането на антипозорната лига. Антисемитизма в Щатите взема връх в началото на 30-те, когато автомобилната индустрия на Хенрих Форд публикува антисемитски идеи в своя вестник Dearborn Independent. Той и Адолф Хитлер се възхищаваха един на друг за постиженията си. Хитлер имаше голям портрет на Форд в офиса си. 2 години преди да стане канцлер на Германия в 1933 година, Хитлер казал пред репортер от Детройт: „За мен Хенри Форд е вдъхновение“. Форд по-късно беше награден с големия кръст на германския орел, най-високия орден, даден от нацистска Германия на чужденец. Една от много тъжните глави в историята е, че британците и щатите носят голяма отговорност за смъртта на 6 милиона евреи, заради факта, че ако щатите бяха отворили имиграционния закон и ако външният секретар на Британия беше направил същото, хиляди, даже милиони от тези евреи, които умряха в Холокоста, можеха да избягат и емигрират в Щатите и Британия. Но вратите бяха затворени. Много от омразата на Адолф Хитлер в книгата му „Моята борба“ беше основана на писанията на Мартин Лутер, а също тези на Форд и на ислямските текстове. Векове наред антисемитизмът, който беше широко разпространен и дълбоко вкоренен в европейските народи, беше плодоносна почва за нацистската пропаганда. Ползвайки мощна нова техника на киното, нацистите разпространяваха лъжите си в цяла Германия и Европа като необуздан пожар. С успеха на книгата „Победата на волята“, „Невидимият“, „Богоправеден Трети райх“, те стават филмово изкуство. Други силно убедителни филми, като „Вечният евреин“, разпространяват лъжи и объркани концепции, утвърдени от вековете за еврейският народ.
Филми, книги, вестници, рекламни бордове, всички те облъчваха германския народ непрекъснато с антисемитска пропаганда. Много неща, които бяха против нацистската доктрина, като порнография, социализъм, културен релативизъм и прочие, бяха представени на хората, че са под еврейското влияние. Евреите бързо станаха жертвен козел за всяко немско зло. Те мислиха и вярваха, че евреите са по-нисши от човешките същества, които носят зло на обществото и затова могат да бъдат унищожени като зловредни червии. Юдеите никога не се определят като раса. За нас не гените, нито етническата принадлежност е важна. Ценен е начина на живот. В 1942 година Германия се превръща в убийствена държава с всяка част на бюрокрацията, включваща всички в убийствения процес. Нито една социална група, нито едно религиозно общество, нито една научна институция или професионално сдружение в Германия и Европа обявяват солидарност с евреи. Това прави Холокоста отличителен, защото никаква сила не противодейства на антисемитската политика и тя можела да се развива безпрепятствено. Никоя държава преди не е решавала и обявявала с пълното одобрение на отговорния си лидер, че специфична група хора, включваща възрастни хора, жените и децата, принадлежащи на тази група, да бъдат убивани колкото се може по-бързо. Един от министър-председателите на Израел, Манхайм Бейган, прави интересно изявление. В 1922 година Адолф Хитлер произнася специална реч в Мюнхен. Аз искам да убия всички евреи в Мюнхен, да ги обеся и да са на бесилката, докато телата им се вмиришат пред обществото и ще отида във всеки град в Германия и ще направя същото. И всеки пренебрегва това. Той е само политик с разгорещена политическа риторика. Защо Хитлер беше добре приет от германските християни? Защо имаше толкова много немски християни, които поддържаха Хитлер? Мнозинството от християните. Убийства бяха системно извършвани във всички окупирани от нацистите територии, в 39 европейски страни. Резултатът беше масовото унищожение на 6 милиона евреи, повече от 1/3 от световното еврейство. Когато Хитлер и нацистката власт се издигаха в Германия в 1933, много от църковните групи в Германия поддържаха новото правителство поради някои причини. Нацистите обещаха, че ще поддържат позитивното християнство. Много християни, специално католиците, бяха явно против съветския комунизъм и антирелигиозната им идеология. Много вярваха, че нацистите ще потушат разрастването на комунизма и много християни поддържаха нацистката антиеврейска позиция. 2000 години на изтребление и гонение донесе вълната на изтребление до ниво, което никога не е виждано преди. Нацистите използваха стари изказвания на християнските теолози, включително Мартин Лутер, като оправдание за някои от зверствата, които правиха. Те също цитираха други гръцки теолози, латински теолози, църковни бащи и изявленията им, които са правили срещу еврейският народ. Но това бяха само извинения като начин и опит да оправдаят това, което вършиха. Между другото, и германските теолози подкрепяха Хитлер и го оправдаваха в това, което правиш. През юли 1933 Ватикана подписва споразумение с нацистска Германия, което казва, че Ватикана признава политическата позиция на Германия в замяна на гаранцията, че нацистите няма да се бъркат в католическите институции и училищата. Папата отказва директно да анатемоса нацистите, но подкрепяше спасението на евреите зад кулисите. Католически служител в Италия изигра много важна роля за укриването на италианските евреи. Германската протестантска църква е разделена. Поддръжниците на нацистите, наречени германски християни, били готови да следват нацистските разпоредби на всяка цена. Историци ни казват, че Германия е началото на протестантството и при това с голяма християнска традиция. Историците говорят за голям напредък на цивилизацията. Холокоста беше в Германия.
Християнски учени по някакъв начин допринесеха за, както ние го наричаме, Шоа, бурята на Холокоста. Ако сме честни като християни, които искат да са верни на историята и да следим важните промени, трябва да кажем, че има традиции и история на надменност. Причината за това, аз вярваме, че ние изоставихме корните на нашата вяра, основата на нашата вяра в древен Израел. Когато апостол Павел написа писмото си в Римляни, това вече се случваше в Рим. Той написа в писмото до църквата в Рим: не се хвали пред клоните, а ако се хвалиш, знай, че не ти държиш корена, а коренът тебе. Какво направихме ние? Отрязахме клона, на който сме седнали. В опозиция на нацизма се сформира отцепническа църква, наречена покайваща се църква. Но само малка група от покайващи се християни положиха всички усилия да укриват евреи и помагат за бягството им от страната. По правило, църквата беше заинтересувана да пази себе си и членовете си, а не да спасява евреи. Църквата и християните мълчаха по време на издаване на закона в Нюрнберг 35-та и ужасния погром в Кристалната нощ през ноември 1938 година. След войната и католическата и протестантската църква признаха, че не са положили достатъчно усилия да помагат на евреите по време на Холокоста. Докато Холокоста вилнееше в Германия и други части на Европа, повечето християни бяха неми свидетели. Нацистите и техният СС отряд бяха контролиращи и толкова жестоки по отношение на техните германски сънародници, че хората живееха в страх, в пълен страх за собствения си живот. Искаше се истинска сила и смелост от хората да се противопоставят на това насилие. Знаем историята на много праведни християни в различни части на Европа, които рискуваха живота си да укриват евреи и се опитват да ги спасят. Изучавайки историята, става съвсем ясно, че това, което се случва с евреите, никога не спира само до тях. Трябва много силно да се противопоставим срещу всички антисемитски опити, защото ако не бъдат спрени, ще струват скъпо на всички нас. Ние сме свидетели на упадъка на западната юдео-християнска култура. Днес много хора казват, вече не е нужна еврейска държава. Юдеите по света повече не се нуждаят от място, където да намират убежище. Всеки, който е чувал последните статистики за растежа на антисемитските настроения по света, никога не би изказал подобно твърдение. Истината е, че неонацистки групи и симпатизанти на нацистите нарастват по света. Проучванията показват, че близо 50% вярват, че евреите имат прекалено голямо влияние в света на бизнеса. 2/3 от популацията на хората по света никога не са чували за Холокоста или вярват, че историческите доказателства за него не са убедителни. Евреите научиха едно нещо от световната история. Мястото, където могат да отидат по време на нужда, е изключително важно. Държавата Израел изпълнява тази роля. Еврейската държава е изпълняла функцията на убежище не само за евреите. Еврейската традиция дава пълно право на жените, на хората от всяка раса, всяка вяра и пол. Това е политиката, която нарежда Израел да е една от първите страни в света, която изпраща лекари и полеви болници навсякъде по света. 152 страни, където се случват природни бедствия. Те използват медицинския си опит и напредък за спасяване на живота по света на мюсюлмани, християни и хора от всяка вяра, и дори тези, които нямат вяра. Мюсюлмани, християни и хора от всяка религия или атеисти са свободни да се покланят или да не се покланят, според своето решение. Израелската държава полага усилия да осигури тази свобода. Например, всички университети в Израел дават възможност на своите студенти да отложат изпитите си през месец Рамадан. Кнесета отменя всички сесии при залив слънце по време на Рамадан, за да осигури на мюсюлманите, членове на Кнесета, възможност за участие в традиционната вечеря ифтар. Еврейската държава осигурява свободни и демократични възможности на всички граждани в страната за образование, напредък и кариера. За съжаление, такива права и възможности не съществуват в която и да е страна в арабския свят. Например, съседна Йордания. Евреите нямат
нямат право да станат нейни граждани. В Саудитска Арабия немюсюлманин не може да бъде неин гражданин. Да кажеш, че Израел трябва да престане да съществува, а да приемаш съществуването на другите държави, определящи се за мюсюлмански, е пълно лицемерие и двуличие. В много от тези страни не съществуват никакви права за жените, немюсюлманите и така нататък. Не се оставайте да бъдете манипулирани от хора с зли мисли. Когато злодеи контролират нещата, добрите хора от всички религии страдат. Мюсюлмани, християни и така нататък. Трябва да покажем респект към държавата, която е дала толкова много на света по толкова различни начини. Това, което засяга Израел, засяга всички нас. Това не е проблем, който засяга само евреите. Това засяга цялото човечество. Бъди силен и смел. Да не се плашиш и да не се страхуваш. Защото Господ, твоят Бог е с тебе, където и да идеш. Исус Навин 1:9.